Добър ден, днес ще приготвим фишбъргер. Рибата е почти готова. Ще сложим тартар сос, домашен тартар сос, който сме приготвили. Можете да ми пишете в коментарите, ако искате да дам рецептата. Лед, тук айсберг, кисели краставички, домати. Сандвич се приготвя за около 10 минутки. Рибата е готова. Готово. Може да гарнират с някаква салата или с пържени картофи. Вашия избор. Рибата е тилапия, филенце без кости. Става много бързо. Ето готово. Слагаме в чинията. И може да се насладим на сандвича. Добър апетит!